И какво става YouTube? Аз съм SIC Gaming и днес ще ви покажа как да си бутнете устройство чрез тази програмка Rufus. Тоест, какво означава това? Как да сложите Windows на флашка, на DVD, но в този случай ще покажа как да сложите на флашка. Теглите тази програмка, теглите Windows, в случая аз съм изтеглил Windows 8. Значи Windows е някъде тук. Windows. Аз теглих 8, освен този. Да, сляп съм между. Ето го. Така, влизате в програмката, нали? И автоматично ви слага флашката. Смисъл, ако сте с диск, няма да стане. Windows 8 отнагоре трябва с флашка, а пък за Windows 7 трябва да изтеглите други програми. Затова по-добре да си купите една флашка. Струват до 10 лева една, 8 гигабайта. Те, че никакви ядове нямате. Както казах, флашката автоматично е приложена. Ако имате други устройства, други флашки вкаране, вие си избирате с коя да е. Имате 7, аз имам 7,8 гигабайта, на флашката пише 8, това няма значение. След това, тук така не пипате абсолютно нищо. Натискате на дискчето и избирате Windows. В случая аз избирам осмицата. Мога и седмицата, мога и осмицата. Избирам осмицата, натискам Open и след това ви за Ready. Натискате Start, натискате OK и процесът започва. Мисля, че ще ви отнеме около 15 минути. Затова сега ще спра клипа на пауза. И когато вече е готово, просто ще го пусна. Както виждате, бързо е уж, ама и тук така някъде спира и трябва да чакате супер много време. Така че след малко се връщам. И така, след 17 минути и половина, както виждате тук пише времето, вече ми е готова флашката. След като ви е бутнато устройството, вече натискате Close. И като дойдете в My Computer или DSPC, както ви е на вас, няма значение. Ето е моята флашка и ето изписано е, че е заето. Забравих да спомена в началото на клипа, че това е поредица и ще има клипове, мисля, че 4 клипа ще са, 5 максимум, на как да си преинсталираме компютъра. Ще покажа как да го преинсталираме в следващия епизод, след това ще покажа как да се инсталирате драйвери и след това ще помисля какво да покажа. Това беше от този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, абонирайте се.